става въпрос за източване на банкова сметка, като парите, които са източени, са от порядъка на над 100 000 лева. При извършени претърсвания са намерени част от парите. В рамките буквално на 2 дена от момента на извършване на деянието, това е края на миналата седмица, 26 октомври, ако ви интересува точната дата, се достигна до разкриване на извършителите на престъплението. Лица, живущи на територията на Република България, във Варна и в Шумен, като бяха предприети действия, процесуално-следствени такива, наред с оперативно-издирвателните мероприятия, по задържането на лицата, повдигнати са обвинения на трима души. Чрез проникване в неговото интернет банкиране, от IP адрес в чужбина. Извършени са 10 броя претърсвания и изземвания, 8 от които в условията на неотложност, на територията на Шумен, Варна и Обзор. Приобщени са парични суми, банкови документи, разписки, платежни нареждания. Установени са тримата извършители. Предявени са им обвинения по член 249 от наказателния закон. Българският наказателен закон предвижда от 2 до 8 години лишаване от свобода.